Лити са един така добър отбор, но моето мнение е, че ние играхме много добре, контролирахме по-голям период от време матча, създадахме много ситуации и жалко, че пропуснахме тези две точки. Какво точно според вас не ви достигна, за да вземете трите точки? Не сте побеждавали тук от 2012 година. Не ни достигна последния пас и завършващия удар във вратата. Това беше, вие видяхте какво беше сам, аз не го винявам нищо. Така се е случило, пропуска се, затова е футбол. Но важното, че го има като ситуация. Още в 15-та минута видяхме Георги Терзиев край тъча, готов за да влезе в игра. Защо забавихте смяната на Керчев за началото на второто полувреме? Защото той добре се справяше до момента и нямаше повод за такава смяна. Но винаги трябва да има готов футболист, който може да стане бърза смяна. И въпреки че днес Лудогорец не победи, смятате ли, че отборът вече си връща лицето и придобива играта, която се търсеше от началото на сезона? Това е видно, видно е вече и най-вече характера, който проявява отбора, защото вие знаете, че допреди няколко матча не беше тази игра, на тях е позната. Носи им удоволствие, носи удоволствие и на феновите, и аз лично се радвам за футболистите, че има моменти, в които се забавляват.